Здравейте, хора! Днеска ще показваме двора ни в Горна махала. Имаме си кученце. Ето го. Мичо? Той е Мичо. Мичо? Той го те. Вижте. Еми, сега за първо видео в YouTube ще показваме двора ни. Тук в Горна махала. Мечула. Ето там е мазето. Ако искате, пишете ми в коментарите за другото видео, ако искате да влизам вътре. Тук има много стъкла. Мечо е тук. Мили хора, това ни е двора. Ето сега там ще се качим. Не. Ох, леле. Сега ще се качваме ето там. Сега ще си подпре тук телефона. О, what the fuck? Приятели, къде отиде, бе? Къде отиде? Хора, има някакво ето го. Приятели, какво е това? Какво е това, бе? Това е залепнал. Това с тиксо ли е било, бе, брат? Ето го. Но, нека да го зарежеме. Качвам се тук. Това е двора на другите. И ето тук мога да си седнем и може да огледаме целият двор, като и отзаде. Но отзаде не мога да го изгледам. Еми това е като за първо видео. 10 000 абонати за Face Review. Хайде, чао!